Вчера екип от следователи посети происшествието, днес продължи огледа на место происшествието. В присъствието на бригада, може да се каже, че е бригада от експерти, специалисти от специализирания отряд за борба с тероризма, експерт-криминалисти от Национална следствена служба, и щателно беше обследван всеки сантиметър, както от мястото около епицентъра на взрив, което тук е в дясно от мене, в района на банкета, така и по цялото асфалтово покритие около нас. От другата страна на пътя също бяха обследвани дървесната растителност, както и почвата. Беше претърсено много детайлно за всякакви следи и веществени доказателства, които са характерни от въздействие на взривно вещество. Назначена е техническо взривна експертиза, която ще даде отговори на въпросите за вида взривно вещество, вида на взривно устройство, как е бил задействан взрива, количеството на взрива, неговия тротилов еквивалент и евентуално произхода. Предполагам, че може да установи произхода както от страната, откъдето може би е закупено, но това е работа на експертите, вече повече от това не мога да дам подробности. Това е работа на експертите. Доколкото, не знам дали ви е известно, извършен оглед и на автомобила, с който е пътувал главният прокурор. И цялата тази информация ще бъде анализирана в последствие. Както се казва, до тук приключваме с работата на терен. От тук нататък ще се работи и с оперативните служби на Министерството на вътрешните работи, служби за сигурност и всички международни партньорски служби и всички, които могат да допринесат за изясняване на този случай. Това, което бих искала да допълня, е, че по делото най-вероятно ще се привлекат международни експерти, които да спомогнат за изготвянето на експертизите и в хода на разследването. Установката и ситуацията тук е така, както ви обясних. Зад мене е пътя, откъдето се е движил автомобила, който е бил предполагаемата мишена на този взрив. Тук пред мене, зад вас, фактически се намира гръчка река, има един мост и завой с много остра крива надясно. Това предполага, че водачите тук намаляват скоростта си на движение. Мястото не случайно е подбрано, според мене, за да се използва намаляването скоростта на движение, за да може да се задейства и да бъде по-прецизно активирано устройството, но точно как се е случило е в процес на установяване. Това е, казвам, извинявам се, моя преценка е така, както виждам ситуацията. Въпрос е кой с каква скорост би минал от тук. Всеки водач има собствени лични граници на безопасна скорост и преценява как да премине през такъв завой. Много неща се намериха и те са поставени в съответните пликчета за веществени доказателства. Те са различни видове материали. Метални частици, пластмасови частици се изследват, дървени частици, дори и камъчета. Всичко, което предполага наличие на следи от въздействието на взривно вещество, е иззето и ще се изследва от вещите лица. Имате ли частици иззети, за които предполагате, че може да се отдето на автор? Има метални частици, предполагам, сте видяли, има метални частици с формата на съчми, има части от съчми. Възможно ли устройството да е контролирано с дрон? Бих искал аз да знам отговора на този въпрос, за сега го нямам. А на какво разстояние са открити всички тези частици? За които... Сега, както ви казах, в дясно от мен е епицентъра, в ляво от мен е, виждате горе, има поражение, даже са следи от маркировката, има от специалистите, където са намерени поражения. Има и бяха иззети части от дърветата, по които има следи от поражения от нещо.